Адолф Хитлер е фигура, чието име е не само синоним на насилие и страдание, но и символ на възхода на една идеология, която променя световната история. В това видео ще проследим как един човек с радикални идеи успява да завладее Германия и да предизвика катастрофални събития, включително създаването на концлагери и избухването на Втората световна война. Но преди това ударете един лайк, абонирайте се и натиснете камбанката, за да не пропуснете нищо ново. Да започваме. Ранни години. Адолф Хитлер е роден на 20 април 1889 година в Браунау ам Ин, Австро-Унгария. Баща му Алойс е строг държавен служител, а майка му Клара – грижовна домакиня. Хитлер мечтае да стане художник, но успехът му в училище е ограничен. След смъртта на баща си през 1903 година той напуска училище и се опитва да влезе в Академията за изящни изкуства в Виена.